Рибата и морските дарове са най-търгуваната стока в глобален мащаб, а Европейският съюз е най-големия пазар на морска храна на планетата. За последните 40 години обаче световните запаси са намалели почти наполовина, а свръхуловът е втората най-голяма заплаха за океаните след климатичните промени. Затова е важно да избираме морски продукти, уловени или отгледани по начин, който запазва рибните ресурси. Отговор на въпроса как да стане това може да се получи на борда на образователното рибарско корабче, акостирано на морската гара в Бургас. То ще е на разположение на интересуващите се от опазването на рибните запаси и поминъка на рибарите до края на седмицата всеки ден между 16 и 21 часа. На нашето рибарско корабче може да пробвате две интерактивни игри, които ще ви дадат представа как вашият избор на риба всъщност влияе на рибните популации и на природата. Първата игра е всъщност в формата на тестови въпроси, където имате възможност да изберете отговор. И сме сигурни, че отговорите ще ви изненадат. Това е за избора на риба, който правите, за свръхулова, решенията, които взимате. Специално в Черно море, според експертите като цяло, състоянието на рибните популации не е добро, с изключение на сафрида. Ето какво още от морските дарове с чиста съвест може да консумираме. Традиционно на нашата трапеза, особено и в морските градове, присъстват мидите, нашите черноморски миди. Така че силно препоръчваме, ако имате избор, да изберете тях на вашата трапеза. Има различни рецепти и тяхната популация, начинът на отглеждане са добри и не вредят.